Какво е да живееш в комплекс басейн? Жилището е тристайно с две спални. Тук имаме детска стая с изцяло ново обзавеждане. Също така родителска спалня, също обзаведена. Всички стаи са с монтирани климатици, а от тук влизаме в санитарния възел, оборудван с душ-кабина. И пристъпваме към последното помещение. Също напълно обзаведено, оборудвана кухненска част с нова пералня с сушилня, нова съдомиялна, разтегателен диван. И имаме и тераса с източно изложение с панорама към морето. Тук ще си кажете, да, ама имаме такса поддръжка. Да, така е. Само че таксата поддръжка възлиза на толкова, колкото да си наемете едно външно парко място в краен квартал, като Кайсиева градина. Само че тук получаваме денонощно видеонаблюдение, контрол на достъпа, място, където може да релаксирате след дългия работен ден или през почивните дни, безопасна среда за вашите деца, където да тичат боси по тревата и осигурено парко място за вашия автомобил. Имотът, който разгледахме, се намира на втория етаж в сграда с асансьор, изцяло източно изложение, също изцяло покрит на цена от 158 000 евро. Ако това предложение представлява интерес за вас, моля свържете се с агенция Топимо или с мен Пламена Иванова.